Едва ли някой се съмнява в това, че професията на военния летец е една от най-суровите, от най-мъжествените. Но летците са и поети. Синовете на небето, военните летци и поетите имат общо начало. Жаждата за красота. Не можеш да не бъдеш поет, щом като си се устремил към слънцето. Офицерът Михаил Зиновиев, пилот-изтребител. За летците неговите стихи са поезия от извора, защото са заченати в небето. 20 години лети Михаил, един от първенците на випуските на военновъздушното училище. А когато четете стиховете му, имате чувството, че потапяте устните си в бистър и студен кладенец, след като дълго време сте пили само от чаша. Винаги, когато са ме питали защо пиша, си спомням думите на Михаил Пришвин. Пиша, значи обичам. Инженер-лейтенант Владимир Пампоров. Един твърде млад летец, за да има какво още да учи от по-старите си другари, и един твърде млад поет, стиховете на който може да се понравят на всички. Силни думи има в тях. А у Владимир те са клетва и обричане, защото преди да е поет, той е пилот. Понякога след труден полет се отпускаш уморен на земята и не вярваш, че тя е неподвижна. Майсторът на бомбовия удар и поетът инженер-капитан Стоян Бобев. Питат ме защо обичам самолетите. Не зная, а може би... Защо имат криле? Инженер, старши лейтенант Веселин Мичев. Летец от по-младото поколение, когато също жаждата за красота тласка към висините. И тя блика естествено неподправено, чисто и силно, както дните на военния летец, както дългът му към хората и небето. Мисля, че хората не приличат на птиците. Жаждата у летците е по-силна, по-вярна. Птиците приличат на хората.
небе, което е над мене, в което грамогласността над турбини и компресори е мой подвластник и длъжник. И то ми дава истинското равновесие, с което даже в сънищата съм войник. Търсете ме с радари, мъждукам с електронна светлина, усиротях, без обичи другари. Студено ми е, а горя, горя, фалшив ли огън бавно ме разтапя, единствен ли съм в тази тишина? Родих се в огън, изгорях, без никакъв остатък, а всъщност не усетих топлина. Слушалките гъмжат от гласове, моторът грамогласно стене, реве сред нощното небе. Тишина е само в мене. Отвън проблясват сини светлини, чертаят по стъклото дири, отгоре светят няколко луни. Коя е истинската, не разбирам. Навън е хаос от звезди, навън е мрачна сива пяна и тръп над моите гърди от странни чувства разлюляни. Давам газ и тъмнината ме поглъща. Над мен е звездният атлас, разкошния си плащ разгръща. И тръгвам пак, далеч от хора и от къщи, далеч от хълмове и равнини. Земята, чакаща едно завръщане, ме мами с ярките си светлини. Но аз летя все повече нагоре и чувам как моторът ми гърми, и чувам как турбините говорят за други таинствени земи. Нека рано ни прошарят годините, небето и простора, но думите на устните ни парят. Благодарим за обичта ви, хора. Аз не зная колко часа трае работния ден. При нас измерват времето в километри. При нас и слънцето по-силно свети върху металните криле. Ние носим на себе си сини пагони. Те трябва да бъдат като кристала чисти. За нас има само железни закони. Ние сме комунисти. Родили сме се в часове, с небе по бащински намръщено, та в мъката да го зовем, а в радостта да го прегръщаме. Майките имат различни лица, но в едно си приличат. През деветия месец раждат деца, а неродени още ги обичат. И в сене си чуват дори това детско единствено мамо. И разказват за хора добри, не разказват за себе си само. Пазят в скриновите пелени като спомени, като реликва. И ги гледат винаги в дни, когато птиците си отлитат. Майки, майки, безмълвни и строги, по земята безкрайно голяма, търсих паметник на тревогите. Не намерих. Малко е мрамора.
Ако не сме рискували, ако не сме се обричали, ако не вярвахме в себе си и не сме страстно обичали, щеше ли слънце да има в дните ни? С 10 бала земята семята, бягат мечтите тревожни, мислите правят фигури една от друга по-сложни, в това небе синьо, в една мълния бяла, на която сърце съм дал аз, с бурята да се надбягва. Само вода и тревожни, напрегнати прибори. Ръката отсича сякаш с нож последните метри и победила волята, сантиметър не иска да пусне надолу. Морето надига мощни гърди и с громол се свлича. Едно трепване само. Един миг на неправилно дишане и тази безкрайна вода ще скрие света в очите ти. Но, ако не сме рискували, ако не сме се обричали, ако не вярвахме в себе си и не сме страстно обичали, щеше ли слънце да има в дните ни?